Доктор Георги Съкакушев е трето поколение лекар, завършил в Медицинския университет в град Пловдив и специализирал в Берлин и Улм съдова хирургия. С множество отличия в областта на медицината като почетния знак на община Пловдив за приноси в общинското здравеопазване за 2006 година, той е завеждащ лекар в отделение по съдова хирургия в многопрофилната болница за активно лечение Света Каридат и част от борда на директорите в структурата. Здравейте от Пловдив и от многопрофилната болница за активно лечение Света Каридат. До мен имам удоволствието да е доктор Георги Съкакушев, който е началник на отделение съдова хирургия. Здравейте, докторе! Здравейте! Нека да започнем с това. Какви са вашите пациенти, пациентите на болница Света Каридат и с какво тази болница се отличава от останалите? Нашите пациенти, в смисъл съдово-хирургично болните или всички пациенти? И едните, и другите. Добре. Ще почна от моята специална съдова хирургия. Нашите пациенти на екипа ми са предимно възрастни хора с по-малко или повече изразена атеросклероза, с полиморбиден статус, някои тежко болни и горе-долу половината са с диабетни заболявания, които още повече усложняват съдовата патология. Болните, които идват при нас, просто ни харесват. Ние сме една болница, която е малка спрямо мащабите на държавата, но за сметка на това твърди ефективна, твърди комфортна. Персонала е с много високи морални качества, говоря за лекарски, помощен персонал, специалисти по здравни грижи и останалите хора. Така че сме мисли, че е една предпочитана болница в сферата не само на Пловдив, а и България. Как прилагате иновациите и новите технологии за лечението на пациенти тук? Новите технологии, да, гордея се с това, че сме първите в Пловдив, които вкарахме във венозната патология лазерната аблация. След това някои колеги от други заведения, здравни и лечебни, се опитаха да работят, но нещо не успяха. Така че венозната патология имаме, бих казал, приоритета с венозната лазерна аблация. По отношение на другите иновации, това са ендоваскуларната хирургия, която претърпя няколко етапа на така агресивно развитие, след това пасивно и сега действително се използва по най-рационалния начин, предимно на големи съдове. Работим в пълен обем цялата съдова хирургия, без изключение, и нямаме никакви, така бих казал, нито технологични, нито професионални, нито морални проблеми в работата. Не е ли труден баланс обаче между качествената здравна услуга и все пак достъпните цени за пациентите? Това са разминаващи се критерии, които трудно е човек да ги вмести, защото от една страна високото качество, европейското или световното качество, изисква финанси. Не отдавна в един вестник казах, че медицина не се прави само с Хипократова клетва. Прави се със съответното осигуряване на ресурси, които да бъдат сигурна гаранция за доброто качество. Така че тук има разминаване сериозно. Има неща, които се заплащат от пациентите. Касата все още не може да напълни, как да кажа, касата си с достатъчно пари да осребри абсолютно всички здравни услуги. Да не говорим, че здравната вноска е ниска, да не говорим, че държавата не изпълнява задълженията си към касата и така нататък. Много са факторите. Тогава кое стои в основата на професионализма и на мисията на лекар? Доброто качество. Доброто качество на всяка цена. Вие как създавате или създадохте своя екип? Беше много трудно, но пак си гордея, че сме втората в България частна съдова хирургия след Токуда. До тогава нямаше частни съдови хирурги, защото нашата специалност така беше малко екзотична. Сега вече не е така. Създадохме много трудна екипа. Има вече, как да кажа, изградени специалисти. Лошото е, че идват млади хора тук, опитват по някакъв начин да се вградят в колектива и изведнъж работа им се вижда невероятно трудна и напускат. До сега имам 4 такива млади колеги, които дойдоха, видяха и си отидоха. И продължавам да търся, разбира се. Какво бъдеще виждате пред себе си и пред болницата? Кои са вашите мечти в професионален план? Бъдещето е и настояще, нали?
Аз съм доволен от това, което правим в момента. Доволен съм от постиженията си. Моите така просперитети за бъдеще да създам още по-голяма школа, млади хора, които да поемат нещата на качеството, на което аз изисквам. А то е много високо. Други перспективи са, да, разбира се, иновациите, но винаги трябва да бъдем малко по-умерени в иновациите, защото нищо не минава в алгоритъма на консерватизма. Много ви благодаря за това интервю, да има повече млади хора, които да идват и да остават. Да ни харесват. Много успех и на вас, и на болницата. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Това беше всичко от нас за сега. Останете с програмата на Code Health.